Bora estar o dia. Добре, обречени сме. В момента умираме от жажда. Търсим вода. Оцеляваме на предела. Това е Алфред. Ето така се спускат всекаджи хора, които карат крос-кънтри. Още и човече ние сме от тях. Боле, той тук няма вода. Ето тази камера. Един проблем. Един, тук почува ти. Ти къде? Хубаво си ги страх. Спочитай както работим, по едно време спираме. Аз спирам. Това си ги. Това сега ти е от земята. Ай! Това са повече агатани. Той ще го изрежа от клипа. Седно, навеждаш, покажеш газа и въртиш. Няма на клип. Не знаеш, че снимам. Днеска нашия пътеводител Борко ма кара да бъхтя като хамър. Здравейте, приятели! В днешния епизод на Майнкрафт ще експлорваме какво има над кулата. И така, намираме се над град Варна. О, виж, едно и 9 иди. Чеш ли едно и 9 иди? Никва тил. На къде? Най-честото изгубихме сега.
къде пристигнах, от някакво село. Не знаем къде си село или как се казва. На цяло мога да се включа просто, че пия сна. Ама не е толкова интересно. Боля, той е каменар. Така. Уважаеми зрители. В момента се намираме в едно китно селце. Над град Варна. Разбрахме къде се намираме. В каменар. Излязохме от каменар. Продължаваме да експлорваме. Минахме през Мордор. След поредния опит да се намерим, пак се изгубихме. Първия път, който предполагаме, че води до Борислав. И втория път, който предполагаме, че води до Аксако. Избираме втория. Тука!
добре. Набутахме за много здрав нищо, човек. Але? Така внимай! Има тръни, внимай! Много зверски се набутахме в гората. И сега се чуем коя от всички пътечки да хванем. И всяка пътечка, която изберем, наводи все по-нагоре и по-нагоре. А ние все още нямаме вода. И да. Надолу е. Не знам до кога. А, тръни! Ай, че си топах на гора. Тук в лицето то са малко. Мисля, че бяхме до тук. Мисля, че вече тотално се изгубихме. То се е видяло, че днеска ще се мре. Е, къде да мина? То от всякъде страни. Боро, тук не е зазен. Оцелявам на предела. Намирахме над Аксаково. Както си човек. Не. Нали не е снова? Има вода. Нали не е снова вода? Да. Както каза Боро. Не мога си. Всичко стана будли. Просто не съобразих, че това е кактус. А не е... Майко, голям съм просто так, честно. Не го стискай, в никакъв случай. Това вътре ли има будли? А? Вътре ли има будли? Ето и жълтите да го виждаш са будли. Просто са много тънки. Не знам защо решихме, като видим както се да ги фаним и да ги стиснем, в смисъл, да. IQ 300. One hour later. Официално след срещата с кактусите, вече без ръкавици. Не знаем откъде да излезем от гората, набутахме се още по-навътре. Вече няма вариант да се върнем, защото е бахти байра нагоре. И да, като цяло ще си върли тръни от ръката. Маля пътечка. Маля, не мога повярвам. Път! Успешно достигнахме в Бориславово. Така, ще приключихме пътуването.
Борислав се прибрава в тях. Аз имам още около 15 км да се прибрава. Като общо днес сме навъртявали според GPS-а около 45 км. Така че с тези 15, които още не стават, около 60 км днес. Мисля, че е доста добре като за начало.